тази вечер, Господи, за реалното Ти присъствие, за истинската промяна във всеки един от нас. Отдаваме Ти слава, че си толкова верен. И това, което се започна във всеки един от нас, Ти си способен да го доведеш до края, Господи. Нека всички да кажем амин. Поздравете се и седнете в Божието присъствие. Слава на Бога! Добър вечер, на който не съм казал. Бог е чудесен. Алелуя! Има ли хора за първи път в нашето събрание? Може да си дигаш ръката, ако си за първи път, за първи път си тук между нас. Има ли хора? Вие сте били друг път. Добре, слава на Бога! Бог е толкова верен и чудесен. И Неговото Слово няма да се върне празно, но ще благоуспее за това, за което Господ го изпраща. Ти си добра почва, приемаш добро семе, ще дадеш стократен плод в името на Исус. Амин. Амин. Нека да отворим 127 псалом. Ще чета от началото на псалома до края. Ако Господ не съгради дома, напразно се трудят зидарите. Ако Господ не опази града, напразно бди стражара. Безполезно е за вас да ставате рано и да лягате толкова късно и да едете хляб на труд, тъй като и в сън Господ дава на възлюбения си. Ето наследството от Господа са чедата и награда от Него е плодът на отробата. Както са стрелите в ръката на силния, така са и чедата на младостта. Блазен е оня човек, който е напълнил това си с тях, такива няма да се посрамят, когато говорят с неприятелите си в градската порта. Ние сме го разглеждали този псалом и днеска вярвам, ще го разгледаме от друг къгъл. И мисля, че откровение има нарастващо откровение. И вижте сега какво се казва тук. Безполезно е да се измъчвате с голям и тежък труд. Разбирайте, че благословенията идват от Господа. Което не значи да си мързелив лентяй, дето лежиш по цял ден и ходиш нагоре и надолу, без нищо да правиш и се вреш къде ти не е работата. Това не значи да не работиш, но значи да сложиш правилното ударение върху вярването си. Защото можеш да измъчиш от работа и да работиш по две, по три работи и да нямаш пари. Амин? Ес крас се узих моня ден. Не мога да кажа това. И беше се фанал по едно време с сумати работи и не мога на църква. Зед човека. Вика, работа, претрепвам се, пари нямам, брат, че избегла. Оставих едната работа, останах с едната, почнах да идвам на църква. Те замах, ще почнаха да идват парите. Еми, хубаво. Правилните неща на правилното място и правилните работи идват в този живот. Дали идват, снабдяваме. Сега, освен това, че означава да има правилния фокус, вижте, следващия пасаж за какво се говори? Говори се за децата. Говори се за нашите деца. За плода на отровата. И се казва, че те са награда от Господа, наследство за мен и за тебе. Слушайте внимателно. Ти нямаш оправдание да казваш, че нямаш време за твоите деца, защото си твърде зает или твърде заета, изкарваш прехраната за дома си и затова нямаш време с твоите деца. Този псалом казва да имаш правилния фокус. Амин. Да сложиш упованието си в Бога. Да, ще работиш, обаче ще отделяш време за твоите деца. Вярвам, че трябва да го разберем, да го разберете колко е важно това. Да влагаме в нашите деца, ние да влагаме в нашите деца. Ние да имаме време с нашите деца.
Ти да имаш време с твоите деца. Ти, не някой друг да възпитава твоите деца. Сега има помощници в нашето ходене с Бога в развитие. Смисъл, ето за децата ни в неделя се грижат. Нямам това предвид, нали разбирате? Това не значи да ги фанеш, само ти да ги окупираш и никой да няма достъп до тях. Но основната посока в живота, основата, която полагаш, трябва да положиш ти. Трябва да положа аз. Не чакай пастора да дойде ти научи детето. Не чакай служител, еди кой си, да дойде ти научи детето. Аз и ти сме тия, които ще влагаме в нашите деца. Това е нашата отговорност. И вижте, този псалом, никога не съм го разглеждал по този гол. Но вижте колко са свързани нещата. И се казва, както са стрелите в ръката на силния, така са децата, които са ти подарък от Господа. Не дей да бъдеш толкова ангажиран, че да нямаш време за твоите деца. Защото ние, аз и ти сме отговорни пред Бога, да научим нашите деца в пътищата на Господа. Амин? Така че служи упованието си на Бога. Почни да вярваш на Бога. Поеми отговорността в семейството си. Слава на Бога. Отделяй време с децата. Се играй си с тях. О, не мога да си играя на такива глупави игри с тях. Некой друг ще почне да си играе на някои игри, защото въобще не искаш да си играеш с тях. Амин. Да. Така че вземи да отделяш време на децата си, на съпругата си. На съпруга си. Това служи важните неща, на приоритетните неща, на първо място. Подреди живота си. Така че децата са награда. Това, за което ще говоря тази вечер, е да научим децата си. Колко е важно това. Да го видим в Библията. Да бъде основано твоето разбиране, твоето вярване в Библията. Ти, когато си тръгнеш от тук, няма да имаш оправдание. И да кажеш, че това не се отнася за мен. Това се отнася точно за тебе. За всеки един от вас. Дори да нямаш деца все още, дори да нямаш семейство. Това слово ще е основа, когато имаш семейство, ти да действаш според това слово. Амин? Има някои хора са останали с един родител, само се грижи с две деца. В смисъл за дете. Мъжа го няма, примерно. Жената я няма. Искам да ти кажа, това слово е за тебе. Да. Не е само за семейните хора. Не е за несемейни, за всички хора. Да. Защото е Божието слово. Да. И един ден то ще продуцира плод в твоя живот. Амин. Ако имаш деца, още от сега почнеш да практикуваш. Ако нямаш, вкарваш това слово, държиш го вътре в себе си. И знаеш, имаш видение един ден, когато станеш баща, когато станеш майка. Какво е отношението ти към твоите деца? Не е ни хубаво, че имаме ясен план, ясна картина от Бога, какво да правим с нашия живот. Толкова е хубаво, че не сме объркани, не сме някакви да се чуеш на кой да вярваш и какво да правиш. Имаме Божието слово. И то е здраво основа в нашия живот. Амин? Вижте следващия псалом, 128. Блажен оня човек, който се бои от Господа и ходи в неговите пътища. Защото ще яде плода от труда на ръцете си. Нали? Ще се труди. Обаче няма да изнемогва. И ще има плод, ще има насищане в неговия живот. Блажен ще бъдеш и ще благоденстваш, се казва в Библията. Не е никакво блаженство да се претрепваш от работа, да нямаш време с семейството ти. Не е никакво блаженство това. Не е блаженство да си лентяй. Обаче ти се трудиш. И слагаш упованието си на Бога и първите неща на първо място в твоя живот. Ей, децата са ти по-важни от твоята работа. Децата са ти по-важни от всичко друго. Сега на първо място трябва да ти е Бога в твоя живот. След това обаче е човека до тебе, жена ти, мъжа ти и децата ти. После е служението. Ай ги сложиме правилните неща на правилното място. Не ти е... Тук напипахме нещо, слушайте се. Виж, служението няма да изгради твоето семейство. Твоето семейство трябва да е изградено, за да бъдеш функционален и пълноценен служител според Божието намерение и воля. И не дей да ги изваждаш тия стихове, че ако остави човек баща си, майка си, децата си, не можеш това да го водиш от контекста и да избягваш от отговорността си, която имаш към децата си. Не може децата ти ходят 5-4 дни, се казва, мръсни, неумити, без внимание, никой не... нямаш време за тях, защото служиш. Ходиш там, ходиш у нам. Не може така. Да.
За да имаш здраво служение, ти трябва първо с твоето семейство да е наред, жена ти да имате правилни взаимоотношения, да се обичате, да се прощавате, да сте се научили това да го правите и да се сложиш в ред семейството. Никога няма да загуба семейството си заради служението си. Знам, че това не е жертвата, която Бог иска от мен. Амин. Ние сме заедно и тичаме в пътя на Бога. И много е важно да имаш здрава основа в дома си. И се отнася и за хората, които са останали сами с децата си, също така. Добре, ще кажеш, какво да правя аз? Стой на Словото на Бога. Стой във вяра за тия деца. Обръщай им внимание. Обръщай им внимание. Вярвай за тях. Моли се за тях. Издигай ги пред Господа. Покривай ги с покривало. Не дей да се ангажираш твърде в тежка работа. Не смени молитвата с тежка работа, някак казваш. Защото много тежка ще стане работа. Моли се. Това ще покрива твоите деца. Това ще ги благославя. Моли се за неродените деца също така. Аз се моля за децата на моите деца. Моля се за техните партньори в живота. Предварително, слава на Бога. Покрием ги, знам, че са благословени от Господа. Стоим в Словото на Бога. И виж, Бог няма да те остави, Бог няма да те забрави. Амин? Ем ще кажа, добре, какво да направя, ако моите деца вече са големи? Аз съм изпуснала съм юздите. Нали? Изпуснала съм юздите. Стой в Словото на Бога с твоите деца. Моли се и ги покривай с кръвта на Исус. Изследвай Словото на Бога. Виж Бог как ще ти говори за твоите деца, какви са обещанията на Бога за твоите деца и почти да ги изговаряш върху твоите деца. Престани да говориш, че са нескопосани и какви ли не там епитети да използваш. Почти да говориш Словото на Бога върху тях. Независимо какво се случва, независимо какво правят, независимо колко са големи, изповядвай Божието Слово върху твоите деца. Това има голяма сила, искам да ти кажа. И може да не видиш за ден, за два резултати. И има сила. И има сила. Така че стой на Словото на Бога. За всеки е това Слово. Никой, нито един от вас не трябва да се изключва. Аз това не е за мен това Слово, защото е за всеки един от вас. И виж, тук се казва, че той, който се бои от Господа, е блажен, ще благоденства. Пише, жена му ще бъде плодовита като лоза в дома му, плодовита лоза и чедата му като маслинени младоци около трапезата. Ето така ще се благослови човека, който се бои от Господа. Господ ще те благослови от Сион. И ще видиш доброто на Иерусалим, дори да видиш чеда от чедата си. През всички дни на живота си Бог ще благослови и ще видиш чеда от чедата си. Алелуя. Вие всички разбирате, че Евангелието, благовестието, Божието Слово, Божия начин на живот не е само за нас, но минава през поколенията след нас. Днеска ни има, утре ни няма. И добре е да оставим следа в този свят. И нашата отговорност е да научим нашите деца. Преди да тръгнеш да учиш други деца, преди да тръгнеш да учиш други хора, научи тия, които са най-близо до тебе. Ето, служението ти започва от дома ти. Нека сложим истинските неща на истинското им място. Служението ти почва от дома ти. Добре, нека да отидем в Битие 18 глава. Добре, отворете там и оставете си Библията така. Вярвам, че трябва по-последователно да тръгна от първа глава на Битие. Останете на 18 глава на Битие. Сега Бог, когато създаде мъже и жената, той ги благослови. Каза, плодете се, размножавайте се, владайте тази земя, владайте. И пише, мъже и жената веха голи, не се срамуваха. И се каза, затова мъже ще остави родителите си, ще се привържа към жена, ще станат една плод. Сега, един от от препъдни камъните, така наречен, така ако мога да го нарека, за възпитанието на нашите деца, това е да живееш с твоите родители.
Знам каква е културата тук в България, знам, че това много често явление се среща, но ще ви кажа, това не е библейско основано правило на живота. Божието Слово се казва да бъдеш отделен със семейството си. Сега, нямам предвид, че вашите близки родители са лоши хора, но колкото и да са добри, те влияят върху възпитанието на твоето дете и ти не можеш да оставаш отговорността си на баба си, на майка си, на баща си, на твоите близки. И да дигаш ръце и кажеш, ще освободиш се най-после. Сега има моменти, в които нашите родители ни помагат. И ние понякога се нуждаем от това. Ние сме в добри взаимоотношения. Нали не заради да ни помагат, те ни помагат. Така и така. Но ние не живеем заедно. И защото Бог ни показва правилен модел. И най-добре вие ще бъдете, искам да ви кажа, не се страхувайте да загубите взаимоотношенията с вашите родители. Напротив, ще станат по-здрави вашите взаимоотношения. Ще бъдат изградени на правилната основа. И ще растат. Ще се обичате както никога до сега. Амин, любовта дава свобода. Сега някои родители се сърдат, ако децата им искат да се отделят. Ама вие не ме обичате. Виж, това са контролиращи неща. Контролиращи. Да. То поведение, манипулации. Те се освободи от тези работи. Истинската любов, когато ще им покажете това да следвате Божието Слово. Амин? Това не значи да не се грижите, да не ги почитате родителите си. Въобще не значи това. Но значи да съградиш семейството си върху канарата Исус Христос, върху Божието Слово. Амин. Така че едно от важните неща е да бъдеш отделен с твоето семейство, да живееш ти, жена си и децата ти отделно от твоите родители. Никой не иска да се чувства осъден или по някакъв начин, но това е истината. И ако си преминавал в сезон или сега дори си в сезон да живееш с родителите си, не се чувствай осъден. Но имай картината на Бога за твоя живот. И почти да се молиш за това нещо. Прави стъпки на вяра, Бог ще изведе. Амин. Бог ще разшири стъпките ти, Бог ще благослови. Имай вяра, имай правилното видение за твоя живот. Добре, в 18 глава на Битие, от 17 до 19 стих ще прочета. Господ рече, да открия ли на Авраам това, което ще сторя? Тъй като Авраам непременно ще стане велики силен народ, чрез него ще се благославят всичките народи по земята. Сега Исус отиваше при Содом и Гомор, там срещна Авраам преди това. И се казва, дали го скъя да го кажем, а той наистина ще стане велик народ. И казва, защото съм го избрал, за да заповядва на децата си и на дома си, след себе си да пазят Господния път, като вършат правда и правосъдие, за да направи Господ да стане с Авраама онова, което е говорил за него. За какво го е избрал Бог? Да заповядва да слага ред в дома си. Не чакам някой друг отвънка да дойде и сложи ред в дома. Но мъжа е отговорен като глава в семейството да сложи правилен ред в дома и да заповядваш на децата си, ако се налага. И се налага понякога. Ами, има ред, има установен ред, има правила. Сега не значи някаква така дисциплина, дето децата не могат мръднат и да се развиват. Не, не, въобще не говоря за това. Остава просто децата трябва да има ред в дома. И децата трябва, вижте, понякога децата не са съгласни с това, което ти им казваш. Обаче, ако ти не си установил ред в твоя дом, ако не си установил ред в твоето семейство, те са несигурни. Те не знаят кое е правилно, кое не е правилно. И ще вземат принципи, ще вземат начин на поведение, като въобще не искаш да се случи това. Но аз и ти като родители сме отговорни. Бог ни е определил да заповядваме на децата си, да ги учиме, да им покажеме Божия начин на живот. Слава на Исус! Моите деца знаят кое е правилно, кое не е правилно. Сега, когато примерно направят някоя грешка и някоя беля,
не бързам да им се отбие едно хубаво. Първо им обяснявам, вижте сега. По-често на Емануил, Благовестът по отраста, така тя, в смисъл, по-на друго ниво. Но на Емануил, викам, вижте сега там. Това нещо, което правиш, не е правилно. Повече това не го прави. Защото ако го направиш още един път, ще трябва да те накажа, понеже Господ ми е казал да те наказвам, когато ти не ми се покоряваш. Затова не е изблик на гняв. Не е да си излея ядъш и ми е чупил вазата, примерно, или нещо друго. Но това е правилен начин на отношение към твоето дете. Не да му се разкрещиш като някакво, но да му обясниш. И следващия път, знаете ли, да крещите на децата си, това означава, че вашето безсилие, че това е вашето безсилие. Безсилие, че ти не можеш да се справиш с ситуацията и си изпуснал юздите, дете се казва. Така че обяснявайте на децата кое е правилно и кое не е. И защо ги наказвате? Те трябва да знаят. И примерно, ако аз съм му казал и той е разбрал, и аз трябва да съм сигурен, че е разбрал, защото като му обяснам, казвам, сега разбрали ме, искам потвърждение. И ако каже да, окей, следващия път, ако го направи, вече не обяснявам. Защото вече съм обяснил. И той въобще не се чуди какво, той знае защо е получил това, което е получил. Така че ние сме отговорни да сложим ред в нашето семейство. Комшията няма да сложи ред в своето семейство. Нито пък някой, който идея, ще ти сложи ред в твоето семейство, защото ти и твоята съпруга, аз и моята съпруга сме отговорни да сложиме здраво основа в живота на децата си. Да им кажеме какво да правят, какво да не правят, как да го правят, да бъдем помощници в техното израстване. Ако в дома ти няма ред, ти въобще не помагаш на твоите деца. Въобще не помагаш, напротив. Това няма да сте вие и няма да съм аз. Нали така? Добре, вижте във Второзаконие 4 глава. Девети и десети стих на 4 глава на Второзаконие. Внимавай на себе си и пази добре душата си, да не би да забравиш делата, които очите ти са видели, да не би да се изгубят от сърцето ти през всичките дни на живота ти, но предавай ги на децата си и на внуците си. Предавай им за деня, в който ти застана пред Господа твоя Бог, на Хорив, когато Господ ми каза, събери ми людите и ще ги направя да чуят думите ми. За да се научат да се боят от мене през всичкото време, докато живеят на земята, и те да учат чадата си на това. Да има предаване. Не искам ние да сме успешни, аз искам да сме успешни, но знаете ли, не е никакъв успех и никаква победа ти да устоиш до края твоите деца да се провалят. Амин? Победата е да повлияем на поколенията след нас. Победата е нашия живот, са ние трябва да сме победители. Затова се казва, внимавай на себе си. И пази душата си. Аз съм отговорен да внимавам на себе си, ти си отговорен да внимаваш за себе си. Аз не съм отговорен за твоето стояне пред Бога, нито пък ти за моето. Всеки един от нас е отговорен пред Бога за стоянето си пред Бога. И пред нашите деца също така. И се казва, ако ние не пазиме пътища с Бога, примерно, гледаш порнография, ходиш по чужди жени. Въобще нямаш време с децата ти. Утре твоите деца може да ги видиш по магистралата някъде. И знаеш ли защо? Защото ти не си опазил душата си. И това няма да стане с мен и няма да стане с теб, ако вземеш решение. Защото това, което правим сега, директно повлиява нашите деца. Не това, което говориш. Ами това, което правиш. Естествено, това, което говориш, е това, което правиш. Някой казваш, че децата са подвижни камери в къщите. Нали, в нас. Той може да не те гледа. Какво правиш? Обаче всичко записва. Всичко се записва на лентата. То си играе там, обаче
с едното ухо, той слуша мама и тати как си говорят. Какво е равнището на звуковото децибелите? То слуша. Така че трябва да внимаваме на себе си и да пазиме душата си. Да пазиме мислите си, действията си, да имаме правилни чувства, да бъдем, да възпитаме нашите чувства. Така че трябва да внимаваме на себе си за доброто на нашите деца, за наше добро и за доброто на нашите деца. Да ги учиме на пътя на Бога, за да могат и те да учат своите деца на пътищата на Господа. Амин. Да им дадем картина, да им предадем живота, да им дадем духа, който е върху нас, който е в нас. Да го предадем. И се казва, като стрели, значи там ние ще стигнем много далеч всеки един от нас. Но знаеш ли, нашите деца ще трябва да стигнат по-далече. Както ти си стигнал, примерно, до финала и го преминаваш, и твоето дете ще бъде тази стрела, че ще отиде там, дето ти не си могъл да отидеш. Е, виж това, глупаво е да потискаш децата си и непрекъснато им кажеш писане до дявола и несретници. Това го правят хора, с които избиват комплекси. Понеже на техните родители, примерно, така са им се отнасяли към тях, и дори несъзнателно християни продължават да го практикуват върху децата си. Но това не трябва да бъде така. Трябва да бъдат насърчавани децата. Виж хубавите неща. Почти да ги насърчаваш, почти да им помагаш. Слава на Исус. И има и отношение, че твоите деца ще стигнат по-далече от теб. Искай го това. Вярвай го. Това е Божия начин на мислене. Бог е чудесен. Слава на Исус. Шеста глава на Второзаконие. От 4 до 9 стих ще прочета. Всеки един от вас ще има картина в тази вечер. Сега, не искам да излиза, че вие никога не сте знали какво да правите, но искам да ви кажа, нека да не се настроим себе си по Божието Слово. Винаги има какво да се регулира. Ако го знаеш, слава на Бога, нека се затвърди в теб. Алелуя. 4 до 9 стих ще прочета. Слушай, Израилю, се отнасяй го към себе си, защото ние сме чрез вяра в Бога, сме Аврамови деца, сме наследници и по обещание. Слушай, църкво, ново поколение. Йова, нашия Бог е един Господ. И да възлюбиш Господа твой Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичката си сила. Тия думи, които ти заповядвам днес, нека бъдат в сърцето ти. На тях да учиш прилежно чедата си. За тях да говориш, когато седнеш в дома си, когато ходиш по пътя, когато лягаш и когато ставаш. Да ги връзваш за знак на ръката си и да бъдат като надчения между очите ти. И да ги написваш на стълбовете на вратата на къщата си и на портите си. Значи първото нещо е да обичаш Бога, твоя Господ, твоя Бог с цялото сърце, всичката сила, всичката си сила, всичкия си ум. Да обичаш Бога. И след това да го предадеш на децата си. След това да ги учиш и се казва не как не да ги учиш. Да полагаш усърдие. Да си целенасочен в това нещо. В Притчи сещам един стих, се казва, ако научиш детето в подходящия за него път, ние знаем подходящия път, нали така? Няма да се отклони дори когато остаре. Ако вложиш правилната основа в неговия живот, ако положиш основата в неговия живот, която е от Божието Слово, значи обичай Бога с цяло сърце, всичкия си, всичката сила. И учи прилежно децата си. Ето това, твоята любов към Бога няма да те направи безотговорен към децата ти. И да кажеш, отида на евангелизация в Карлуково или където и да отидеш. Защото Бог ми е казал. Ама Бог ти е казал преди това прилежно да обърнеш внимание на децата си. Така че нека да слагаме нещата последователно. Прилежно учи децата си. Преди да водиш домашна група, преди да водиш църква, абе почти да си водиш децата, почти да си водиш жената. Амин? Почти да слагаш фокуса си върху семейството,
Първо на Бога. Обичай го с цяло сърце. А след това. Ето ти следващото нещо. Внимавай на децата си. Не ги оставяй. Ей така. Ето Бог ще се погрижи. Да, ще се погрижи, ама те постави от тебе като стожен, настойник в живота им. Да им говориш. Та Бог ще се погрижи. Ще се погрижи, ама ти къде си? Да вярваш на Бога не е безотговорност. Да вярваш на Бога е да вършиш дела на вяра. И да обръщаш внимание да правиш това, което Бог ти кара да правиш. Амин? Така че прилежност. Аз готово, че аз съм изобличен с това нещо. Винаги мога да порасна в това. И винаги и ти можеш да пораснеш в това. Когато ви го говоря това слово, то е за мен. Аз си го слушам, като си го говоря. И имам намерение да го извършвам в моя живот. Амин? Да бъдат сърцето ти тия думи. И прилежно да учиш децата си. И вижте, във всяко време, тук се казва, когато лягаш, когато ставаш, кога вървиш, кога седиш, да си ги вържеш на ръцете. Сега не знам, това ние практически как мога да направим. Както и да е. Смисъл, насякъде да е Божието слово в дома ти. Ти да го носиш в сърцето си на първо място. И с това прилежно да учиш децата си. Сега, ще издам тук една... Да, то не е тайна. Мисля, от училище на Емануил му дал един сумът и списък с книги. И хубаво, сега книги. Обаче аз настоявам да чете Библията. Въобще не настоявам да чете Питър Пан или не знам си какъв там... какви други неща.